Аз съм Зендърмен и днес играем Clash Royale. Една много хубава игра. Играя от 2 месеца. Развил съм се, вече съм на 6-та арена, както виждате. Ето. Много хубава игра, прекрасна. Предлагам ви да се изтеглите. Да, тук снимах клипа, но той се бъгна спокойно. И понеже никой не е онлайн, явно ще играем в не френдли батъл, а батъл. Просто. Ще изиграя 2 игри. Ще обясня там за моите декове и неща и там тук. Неща добре, и как започнахме, бе? Моля! Чакай, я ми обясни кога почнахме. Моля! Чакай, бе! Какво става, бе? И чакайте да си намаля звука. И аз съм си направил един дек тук. Според мен е хубав дек. Нали, то всеки мисли така за своя дек, ама... Аз поне печеля доста с този дек. И губа. Добре, де, откъде го намери, бе? Бати. И аз искам някаква карта. Legendary карта. Гледай как започва да ме взима. Добре, вече това ме притеснява. Не. Аре, човек, как ти един фермо драган? Не! Защо ми пишете, бе, баси, идиотите? Извинявам, че така отвръщам, ама просто понякога са много дразнещи. Сега сигурно се пишат за котенца и кученца. Какви са сладички и милички. Добре, бе, пич. Дабъл пойзън, защото то ще ми разкърти канчето. Не. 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 Моля бе! За клипа, бе! Аре, де! Бата циганското. Все едно не ми пука. Имам си копи и така му спечелих года честа на миналото клипче за клипа и вече имаме точно 1900 копи. Йей! Голден честа го спечелих в другия клип, ама нищо. Ето го моят дек, забележете. Poison, Hot Rider, нали, Baby Dragon, Mirror, Барбериани, Балюн, Skeleton Army, Minion хордове. Това ми е моят дек. Това ми е въздушният дек, както аз си го наричам. А това ми е един от най-слабите декове, в смисъл по елексир. Но иначе една победа на 6-та арена спечелих, или на 5-та. Само, че не бях с стрелите, а с зап. Тогава не знам защо. Тук много искам да си купа тази оферта, ама... Не знам, може да си я купа даже. Тук Hot Rider и Skeleton на армията биха ми доста помогнали. Но все едно... Ето ни го клана, The Girl SMP. Ако искате, може да влезете. Нищо, че сме
49. Ще кикнем някои хора, понеже сега ще видите. Тук има някакви слабаци. 100, 100, 300, 300, 300, 400, 400. Просто не приемаме такива слабаци. Поне 1000 купи. Поне 1000. Нищо толкова не ви моля. Не искам да имате Legendary 8 левел, да кажем Electro Wizard. Моля ви само да сте 1000-ната арена. 1000 арена. Добре, вече полудявам. 1000 купи. Ето ме и мен. Много беден. Но ми е чудно как моят приятел Джулиан на 234 има точно 2000, нали? И Елит Барберианите са му любимата. Да, и той има Грейвярд. Спечели миньор днес, което е нечестно, защото аз нямам никакви легендари карти. Марти 13923, вашият познат Марти. Ето го. Това има компютърния акаунт. Преди му беше и на телефона, но му купиха нов телефон и ето му го акаунта и тук. Ето го. С главни букви. Трета арена е... Него няма да го киква, все пак той ни е по-нужен от тези другите. The Grow Up SMP иска ви някъде... Мисля, че... Не, щом те с 100 купи са влезнали, значи вие ще можете. Това изобщо не знам откъде е. Това пак е Марти. Това е един друг Мартин. Мартизавър. Да, Мартизавър. Да, тук има колко хора. Ако искате, идвайте The Grow Up SMP, тази картинка. Ето сега ще ви покажа. Арде! Стига сте писали! The Grow. Добре, аз не си го написах. Grow SMP и би трябвало да ви излезе първо. 49, може да сме и по-малко. До сега не бях виждал други... What? Моля! Чакай бе. Моля! Чак. Преди то клан го нямаше. Как изведнъж се появи то клан? И вече има хора с легендари карти тук. От 1 до колко ще имат легендари карти? От 1 до 7, от 1 до 6, от 1 до 9, от 1 до 8. Вау, този има спарки. Вижте, просто нереален демидж и нереална кръв. Просто кажете ми, как е възможно демидж да е повече от кръвта? Бойлер. Гледайте просто третия 8, втория 9 и първия 10. Той има Dalok, Ice Wizard и Electro Wizard, което е новата карта. И Dalok му е втори и това му е втори. Сега ще въведа едно друго на едни други геймери. Клевейч.
Не. Те са 50 човека, няма шанс. Вау, вижте по един човек. Опа. И да мисля това да е за клипа. Аз бях Зендърман. И не купете. Инсталирайте си тази игра. Невероятна е. Понякога ще ви много нерви. И абонирайте, лайквате и довиждане.